И здравейте хора, аз съм Бурмата БГ и днес ще снимаме на Майнкрафт. Съм на креатив, защото ще справим някакви къщи, мъщи и такива работи. Ще направим много голямо TNT и ще го взривим. Пускаме и да изчакваме да ме зареди това чудо. Аре, Майнкрафт Pocket Edition. Майнкрафт. Добре, готово е. Така. Спомням до село. Вие видяхте, че не написвам никакъв Сеид. Значи това е някакъв късмет. Добре. Има ли ковачница? Или е там нещо? Има, супер, има. Ама то на мен няма ми трябва, защото имам всичките материали, но да, все пак да видим какво има. Добре, пак все пак ще ги взема работите. Така, бронята се слагам. Ето. Да, сега, както казах, ще направим едно много голямо тънато, или по-точно TNT. Вземаме изпалката и сега правим голямо TNT. Няма да е баш много голямо, но пак ще е голямо. Само ако не ми пробваш така с мерника или както го наричате. Така. Правим така. Ето, това било от зарядното нещо. Така. Сега това е от земята и сега ще направим 3 купчета нагоре. Този път съм без фейскам. Да, защото така мислех този клип да го направя, защото не мога всички с фейскам. Не, че ми има нещо, просто не мога всичките. Защото аз така си реших. И благодаря много за тези 11 или по-точно 10 абоната. И още едно рече, ще направим 4 аре. Да взривиме ковачницата, ковачницата, тези къвчи и градинката и много трева. Изпълнете с това. И палим ли, хора? Палим. И голямата експлозия. Даже вижте как ми лагна. What? То не само ковачницата. Добре, много съм учтен. Как толкова много пък 4 TNT? И вижте колко много надолу. Да, и откри май някаква мина. Да, даже моите TNT-та откриха мина. Да, добре хора. Надявам се това клипче да ви е харесало. Знам, че е малко кратко, но и надявам се това клипче да ви е харесало. Харесайте го, абонирайте се, коментирайте и чао!